Както казах в първото ни видео, ще засягаме различни теми, които са свързани с нашия живот и по този начин ще си бъдем полезни. В случая искам да направя, да развия следващата тема, която съм подготвил за вас. А това е как да преоткриеш себе си и какво да направиш, за да подобриш своя потенциал. Всички знаем, че новото начало е свързано с трудности, свързано е с една дисциплина, с промяна на живота и това са нещата, които са много важни да направим и да се подготвим психически за тях. Разбира се, мотивацията е много важно нещо. А мотивацията, в днешно време, мотивация може да срещне човек във всяко едно нещо. Лично аз се мотивирам, когато изляза на улицата и виждам много хора в инвалидни колички, например. Защо това ме мотивира? Мотивираме, защото почвам от тази гледна точка, че мога да се движа, че съм жив и здрав и всичко, което искам, мога да го постигна, защото не съм инвалид. Мисля си за тия хора, които са инвалиди и как техното ежедневие е толкова тежко и трудно. Това ме мотивира. Ние не сме инвалиди, нали? Дори и да сме, даже инвалидите имат точно това придобито чувство да се борят, за което респект. А ние сме хора, които имаме всичко и просто трябва да си дадем възможност. Възможността е на ново начало. Да махнем този мързел, който имаме и да не сме спокойни, защото нашия мозък винаги ни казва, това е достатъчно, стига толкова, дай да си починем малко. Да, точно така. Но ние ползваме само 3% от мозъка си. Това е доказано в изследване. Ако искате, може да потърсите информация в интернет и ще видите, че е така. Значи възможностите на мозъка са много големи и той не е, както съм казал, не е един килер, който да хвърляме само информация в него и да се трупа там, без да ни отползва. Той трябва да преработва информацията. Затова всяко нещо, което получаваме като информация, трябва да го преработваме. Трябва да се стига до заключение и това да ни е от полза. След като започнем да използваме по-голяма част от мозъка си, а то е самата истина, която ние притежаваме най-голямата сила. Защо? Защото мисълта идва от мозъка. Когато се замислим за нещо, ние решаваме проблемите си чрез мислене. Или ако започнем от друга гледна точка, погледайте се около вас. Всичко, което виждате, първо е било мисъл. Дали ще е сграда, дали ще е кола, дали ще е маса или някакво устройство, хладилник, няма значение. Всичко е било проект, някаква мисъл и след това е станало реалност. Но за да се стигне до реалността, естествено някой е работил и е положил труд и естествено това му е коствало някакво време. Много важно нещо е самата дума, която е казал Айнщайн за осмото чудо на света. Да, ние познаваме 7 чудеса на света, но осмото чудо Айнщайн твърди, че това е сложната лихва. Тя е проста, но работи. Затова, ако имате повече време или ако искате, може да направя отделно видео да си говорим повече за сложната лихва и как тя работи. Имаше един пример, наскоро го срещнах в TikTok, как един от големите инвеститори, опитвам се да не споменавам имена, да не давам точно конкретни случаи с това да не се получава като реклама или нещо такова. В скоби отворени, няма лоша реклама. Винаги рекламата е нещо добро, защото те ни помага да продаваме и да се лансираме и ни помага в бъдещ аспект. Мисълта ми беше, че за да покаже той на своите деца как работи сложната лихва, ги е накарал да си спестяват парички. Те естествено купили си там касички, пускали си паричките и той ходил нощно време, за да им пуска
по някаква друга монетка, за да може да ги научи как как работи самата сложна лихва. Значи, това е инвестиция в дългосрочен план. Краткосрочните инвестиции са едно, дългосрочните инвестиции са съвсем друго, но те са така сигурни. Това естествено не е финансов съвет, не иска никой да си инвестира парите в нещо и да чака след това да стане много богат след 1-2 години. Трябва всичко да бъде много премерено, с достатъчно информация и цялата тази информация да бъде много така пресета през едно такова ситно сито и много е важно времето, в което ще инвестирате. Сложната лихва може да си я представим просто като една топка сняг, която е тръгнала по склона надолу и с времето, колкото повече минава време и топката се движи, много важен момент, тогава тя става по-голяма и се увеличава. Това е принципа на самата сложна лихва и така работи тя.